и избягах. Сега живея в Париж, далече от моята страна. Всичкото това време не спрях да мисля за нея. Моята красива циганка. Здравей! Идвам да ти отворя. Защо си дошъл, бе, човек? Пари ли искаш? Не е за пари. 15 години минаха. Дойдох, защото мислих за тебе. Много се сещах за тебе и исках да бъда пак с тебе. Откъде ми намери телефона? Обадих се на майка ти първо. Тя не ми го даде и помнише Майя, нашата състудентка, звъннах и казах, че е въпрос на живот и смърт. Добре, какво те води? Казвай в прав текст. Кремена, не знам дали си спомняш за моята история, когато те изоставих, когато си тръгнах, срещнах това момиче Милена, която се оказа пълна пияница и всичко пропи. Всъщност, какво искаш? Ти ми беше казала, че съм мъжа на твоя живот. Беше? Сега отново е въздух. Отново бихме могли да се опитаме да изживеем онова, което започнахме, което беше толкова красиво и прекрасно. Марто, забрави. Не мога да разбера как. Ти е хрумнало такова нещо. Няма как да се случва. Аз направих грешка. Да, направих грешка, добре. Да. Тръгнах си, но... Грешката, да, аз съм ти простила отдавна. Но тази грешка може ли да върне времето, което загубих? Как се връща Върни годините! Как се връщат годините, Кремена? Аз как да те върна в живота си? Просто забрави. Избий си го от главата. Но мога да ти бъда най-добрият приятел. Не мога да бъда с тебе приятел, Кремена. Приятел не мога да бъда. Аз искам да бъда това, което
бях за тебе. Това като бяхме. Не може ли да... Твое решение и твоя воля. Но аз няма как да се експонирам в това твое решение. Няма да допускам ти да разрушаваш един подреден свят. Просто света на кремена. Няма да ти позволя. Защо си дошла да живееш тук? Спомниш ли си, че моето верою бяха първо журналистиката и второ един етнос в България. И това е ромският етнос. Желанието ми да ги променя, ако щеш да променя и физиономията на тези хора, психиката на тези хора, ме накара да си продавам апартамента и да си направя къща тук, най-голямото гето, в България, квартал Факултета. Аз бих я видял. Ще ме разведеш ли? Преди да те разведа из къщата, искам да те запознавам с една животинка. Кучето ми не допуска чужди хора в двора и то лае онези, които са лошите. Добрите хора не ги лае. Та Топчо ще те тестваме чрез Топчо. Добре. Ами, тръгваме. Ето е моята животинка, Топчо! Ще я да го видя. Иди запознай се. Топчо. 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 Добро куче. Добро куче. Не лай. Видя ли? Ама, то понякога се доверява. Топчо. Топчо. Марто, това е моята спалня. Помниш ли кой е любимият ми цвят? Помна. Бели. Да, обожавам го. Цвета, който обожавам. Кремена, седни, моля те. Окей? Не, моля ти се. Не. Не, моля те. Моля те, тръкни си. Умолявам те.
трябваше да съм сляп, като тебе. Аз гледам. Ти виждаш. Neka laba sve te radi novu sliku u čata, mora ga ne idem sa što te dajte. Нежни стонове. Викове. Сълзи. Една жена. Един мъж. Един живот. Ти кой си? Оги? А колко си години? На 15? Тук ли живееш? Да, тук. Аз съм Мартин.